Август 1916 година Румъния влиза в Първата световна война, като избира страната на съглашението. Това прави неминуем конфликтът между нея и България, която воюва към другата коалиция. Войната между двете съседни страни става факт на 1 септември 1916 година и е посрещната с радост от българите. За това си има обяснение, предадено най-добре от генерал Тодор Кантарджиев. С коварната си намеса в междусъюзническата война, с оскверняването на свещените ни бащини огнища, особено с безчовечното отрязване на къс от живата българска снага, Златна Добруджа, Румъния си навлече гнева на българския народ. Рано или късно този гняв трябваше да избухне. Румънците на собствения си гръб разбират какво значи истинска война с българите. Свикнали с военната разходка през 1913 година, когато не срещат съпротива, сега те се сблъскват с разгневения противник, жадуващ за отмъщение. Още с обявяване на войната, Трета българска армия преминава границата и се насочва към Тутракан. Почти паралелно с превземането на този град, на 6 септември се развива и битката за Добрич. Една от основните роли в нея изиграват частите на Варненския укрепен пункт. Командирът му, генерал Тодор Кантарджиев, решава не просто да отбранява Варна, чакайки евентуална атака, а да вземе инициативата в свои ръце. Малобройните варненски части се насочват към Добрич. На 3 септември техен разузнавателен отряд достига на 10 км от града. Румънците смятат, че срещу тях настъпват крупни сили и опразват Добрич. На 4 септември частите на 8-ми приморски полк влизат в столицата на Добруджа. Българските войски са посрещнати като освободители от хиляди граждани. Освен 3-годишното очакване, българските войски носят и спасение. Румънците убиват 53 известни жители на града, които са насечени и обезобразени, а други 300 са арестувани и ги чака същата съдба. На помощ на варненци пристигат 35-ти Врачански полк и 36-ти Козлодуйски полк от 6-та Бдинска дивизия към 3-та българска армия. Но и сега българските войски не са достатъчни, за да прикрият града, а противникът решава да поправи грешката си. Чисто психологически, при шока от загубата на Тутракан, на румънците им е особено нужна една голяма победа в Добруджа. От военни съображения, един румънски успех при Добрич би застрашил фланга на Трета българска армия при Тутракан и Силистра. Затова и Букурещ иска и получава руска военна помощ. Още на 5 септември румънци и пристигналата руска дивизия атакуват Добрич. За първи път българи се сблъскват на бойното поле с руснаци, които, малко наивно, очакват да не се стреля срещу тях. Но когато руската кавалерия атакува, българските защитници хладнокръвно я изчакват преди да открият убийствен огън, унищожавайки цели ескадрони. Самите руснаци са убедени, че срещу тях стоят германци. Толкова дълбоко е вкоренена вярата, че българите никога не биха стреляли. Генерал Стефан Тошев разкрива защо това не се случва. Разпалените офицери и войници бяха готови да се бият даже с ангелски легиони, дошли да нагазят отечествените предели. Така катастрофално завършва руската конна атака, съчетана с румънска пехотна. На 6 септември отново следва вражеска атака, пак срещу десния български фланг, срещу варненци. При вечер противникът успява да достигне съвсем близо до българските позиции и започва да се окопава. Ако остане там, ще може да се възползва от нощния мрак и да атакува изненадващо. Затова, въпреки численото превъзходство на неприятеля, смаяните румънци и руснаци са прогонени на нож. От яростната съпротива и бесните контраатаки, руският генерал Заянчковски се заблуждава, че срещу него стоят сили, равни на неговите. Най-кръвопролитният ден от епопеята започва с вражески атаки още от сутринта на 7 септември. Този път натискът е върху врачанци и козлодуйци от 6-та Бдинска дивизия на левия български фланг. Поради грешки на командването, 36-ти Козлодуйски полк е разбит и дава огромни жертви. При отстъплението си оголва фланга и 35-ти Врачански полк,
който е заплашен с обкръжение от сръбската дивизия. Въпреки всичко, българите не отстъпват. Смъртта коси редиците на врачанци, но в най-критичния момент от боя на помощ пристига конната дивизия на генерал Иван Колев и 2 пехотни дружини от 16-ти Ловчански полк. Научавайки, че положението на българите при Добрич е крайно тежко, генерал Колев поема огромен риск, тъй като цяла руска конна дивизия остава в тила му. Подвиг извършват и 2-те пехотни дружини ловчанци, които след марш, без да изоставят от кавалерията, изморени се хвърлят в бой. Начело със самия генерал Колев българите атакуват устремно. Конницата сече без милост и само настъпването на нощта спасява останалите румънци, руснаци и сърби от сигурна смърт. Притиснат, неприятелят се отказва от опита да превземе Добрич и се оттегля на север. Загубите му достигат близо 50% от състава на частите. В боевете между 5 и 7 септември българите също дават тежки жертви. 1053 загинали, а ранените са многократно повече. По този начин положението при Добрич е стабилизирано, а заплахата за десния фланг на Трета българска армия е премахната. Сраженията край Добрич ангажират многократно превъзхождащ по численост противник, което облегчава действията на българските войски при Тутракан. Епопеите при тези 2 града играят определяща роля за по-нататъшния ход на войната. За малко повече от седмица е освободена цяла Южна Добруджа. Българските войски демонстрират висок боен дух при Добрич, като 3 денонощия отбиват атаки на румънски, руски и сръбски части, разбиват ги и сами преминават в настъпление, защото имат мисия. Врагът трябва да се изгони от тази българска земя.